Кравиник, среща Стара планина и връх Ботев. Чакай да видим. Я. Ето. Тук ще не викаш мамо и тати, да не се излагаме. Аудиото има камина, нали? Нови бунгалам. Работят ли още? Ще разправиш на твоя тачка. Да, да, тачки. Какви стълби? Стълбички. С гумич. Виж колко интересно са ги направили, нали, бабо? Още не е довършено. Ето тук почва нашия комплекс. Тук е ресторанта. Хайде на другото, да е там бутилия. Страх е да са най-високо да се пускаш. Той е там най-страшно. Тук, когато вали дъжд, имат игрална зала. Враг Ботев трябва да бъде и там отзад. Сега, това да ви първо тук, едното кръче. Така, тук, слагай кръчето тук. Така, другото кръче го слагаш и тук. Така, ръчичката сега. Така, ето на цвечето, слагай. Така, на птичката, слагай на птичката ръчичката. Така. Точно. Малко вече няма къде да се облака, до облака. Хвърли се за облака. Тати. Дядо. Погледи го, дядо. Мъкни. Хайде. Хайде, сега се вече надолу. Така. Сега ръчичката на пиленцето. На пиленцето, виж. Ето го пиленцето. Така. Е сега едното кръче на цветето. Виж, видя ли го цвети? А, така. Другото на ушичката. На ушичката на заебая. Така. Така, до година като дойдеш, вече ще можеш да катериш. Ето, виж тук така има пак шапалц. Още малко, ето да се ръчат, Бабата държи. Ох, готово ли? Центъра на Кравеник.
стара къща. Ама не утре, днес към.